Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на нашите събеседници Генчо Петков и Никифор Тодоров, които съвместно подредиха изложба в изложбените зали Рафаел Михайлов и сега ще си поговорим за нея. Тя е по повод 180-та годишна от създаването на фотографското изкуство, от създаването на фотографията и сега ще ми помогнете и 73-та годишна от учредяването на Световната федерация за фотографско изкуство. Световната федерация за фотографско изкуство. Какви снимки събирате в съвместната изложба? Какво видяха така на откриването публиката и какво още предстои така да се види тези, които ще посетят изложбата? Добро утро. Радвам се много, че приехте поканата. Идеята на изложбата тя възникна миналата година. Никифор по негова инициатива, аз така си коментираме, когато се събираме, като основното, което така бяхме заложили, това да не са снимки, които ние сме си ги избирали, защото човешкият вкус винаги е субективен, още повече, че всеки автор така си милее за всяка снимка, като за родно дете и по-трудно ще се направи някакъв избор. По-скоро критерия беше да бъдат снимки, които са избирани от други журита, от други хора. И на този принцип всъщност сме избирали снимки, които са подавани, участвали и награждавани в международни салони под патронажа на Световната федерация. Това е смисъла. Тоест, ние всъщност сме ги избирали до толкова, доколкото трябва да ги подадем в конкурсите, а журито е избирало кои са по-добрите, кои така имат по-високи художествени естетически качества и ние фактически се съобразяваме с мнението на журитата. И повечето от изложбата, част от изложбата са наградени. Да, по-голямата изявени, част, така, точно. Отличени, т.е. от така международни журита и салони. Да. Аз искам, колеги, така да пуснем все пак и кадри от изложбата, за да видят и нашите зрители. Ето, ние направихме с оператора. Каква е като цяло тематиката? Има ли тема, послание, изложбата? Ясно как са ги подбрали? Или всеки да каже просто с какви фото се представя? Повядайте. Да. Всъщност, не сме се спирали точно на конкретна тематика. Както каза Генчо, всъщност снимките са подбирани от много международни журита и след много участия в различни държави. Но общо взето цялата изложба се върти около 4 теми. Обобщаваща може би между двама ни е пейзажа. След това като втора тема бих посочил голото тяло, но може би тя е първа по значимост, защото на Генчо кадрите са едни от най-награжданите български кадри въобще. След това имаме портрет, което също ни обединява до някъде. И аз сложих няколко така стрит кадъра. Общо взето Миро в четири области се завъртя изложбата. Не сме го търсили целенасочено, просто случайно с избор на журита. Да, аз просто исках да разбера подбора как е станало, но явно вие сте избрали от многото, които имате и от много награждаваните, да речем, че да, най-любими може би, нали? Сред любимите. Първият критерий всъщност беше да са награждавани, но това, да, което ни позволи разчупеността на пространството, да направим едно тематично обобщаване в групи, т.е. при влизане още в изложбата тръгват портрети и репортажни, които, нали, стоят по един начин. След това на едната стена са предимно голо тяло. Да, ето виждаме и в момента. Да, на другата стена са основно пейзажи и стрит, които се свързват, нали, някъде се свързват по цветност, някъде се свързват като графичност, като форми. Има една по-експериментална стена, тя е при мене, в смисъл там са неща, които труби, които не се свързват, защото те са разтегнати и през годините. На практика
Има снимки при мене, нали, които са от 80-та година, това са 38 години. Докато, да, докато при Никифор, това все още все пак при него е дебют. То хубаво казваш от 80-та година, обаче тогава технологиите са други. Технологията за... Да, класическа филмова, класическа филмова технология, снимане на диапозитив, на черно-бял негатив, но си позволява всъщност да бъдат дигитализирани. Това сега позволява, да. Да бъдат дигитализирани, да, и вече могат да се изпращат като дигитални снимки, могат да се печатат по дигитални технологии, но е интересно, защото това пък показва и мисленето на журитата през годините. Да. На практика тя, поне в тая част, която аз участвам, има и малко ретроспективен характер. За Никифор си остава, нали, като дебют, бих казал. Нали. Модерното, новото, но пък да, той приемственост в изложбата. Трябва да има и такава връзка и да се вижда развитието на мисленето през годините. Що черно-бялата снимка остава и така като най, как да кажа, царицата на фотографията? Още от... Въпреки, че тя възниква като черно-бяла, все пак, фотографията така възниква, че... преди цветността да се... Едно от нещата е, че цвета е допълнителен изразен елемент, който трябва по някакъв начин да се свържи с останалите като графичност, като композиция, като тоналности. Без него по-лесно се изгражда изображението, но не се получава и разсейване от този елемент. Като цяло това е нещо, което аз би го сложил. И тогава остава, да кажем, формата, тоналността. Остават елементи, които са по-лесни за възприемане. Да, въпреки че с черно-бялото можеш много нюанси да предадеш по принцип, нали? Да, но няма примерно активния топъл цвят, студения. Да, примерно получават се едни такива обърнати. Има възможност примерно да работиш студено като обект, което означава, че то отива назад. Което е всъщност в едно явно противоречие с идеята, че обекта трябва да изплува напред, да ти бъде зрителен център, а един топъл фон, точно обратното, той изплува напред, т.е. да се отдели от обекта, той почва да се слива с обекта. Т.е. там границата е много тънка. И трябва много да се внимава с тая граница. Еми, то не е случайно са отличени тези работи толкова. А в твоите фотографии, къде са всъщност? Кои са последните, които си направил, които са част от изложбата? Ми, наистина най-последните, с които буквално участвах две седмици преди да си дадем снимките за печати, бяха приети в Испания и в Израел. От Брюксел три кадъра дадох. Те са снимки, стрит фотография така непринудена в една метростанция, така е доста интересна с арт-изкуство. Брюксел, всичките метростанции са обособени като арт, като вето, всъщност то си е една арт-столица, но така е най-чистичко и най-графично. То там са последните. И както каза и Генчо, като дебют за теб, в такава мащабна изложба голяма, включвал ли си се до сега? След че си участвал в други изложби? Ами, участвал съм в много изложби, така както международни, така и национални, но така съвместна изложба, наистина определено това ми е дебюта. Благодарение с подкрепата на мастър Петков. Мастър, точно така. От така насетне ще продължаваме. Да, ще продължавате. Какво ви се снима от тук на седне? Какво така забелязвате, искате веднага да уловите в кадър? Било от ежедневието ни или пък при ваше пътуване? Кое е това? И към двамата е въпрос. Заповядай. Една от нещата, което аз редовно се снимам. Не когато е целенасочено. Разбираш, да, нещо виждаш. При мен е малко по-организирано снимането, изключая пейзажната фотография, защото при мен е пейзаж, всъщност той не е по този класически начин, по който Никифор го изпълнява. Никифор си прави едни много добри анализи на съвременно осветление,
място, обикаля място, локации, ходи, търси, понякога неуспешно, но не удариш 300 км до Родопи и да се вървиш. Повечето пъти са неуспешни. При мен е по-хаотично, в смисъл аз пътувайки с колата, харесвайки нещо, спирам, снимам, нали? Ако стане, стане. Принципно на мен пейзажа не ми е приоритет. Стрита е интересно, но също искам много време обикалени и търсени. При мен са неща, които позволяват така да контролирам светлината, т.е. все пак повече в студио и с по-голям контрол на светлината. Тук даже пак ще върна, че една от думите в девиза на ФИАП е светлина. Светлина, последната. Да. А ако трябва тук вече малко по... Ти си казал и преди в разговор, че светлината е основното нещо, което... И тук искам малко по-шеговито да го свържа. Нали? На практика, ако трябва да сме точни, в Библията, в Стария Завет, третия ред, и рече Бог да бъде светлина и биде светлина. На практика, по този начин, той създава материала, с който ние работим. Значи, нашата работа е Божа работа. Работейки с Божията материя, светлина. Да. Както докато художника през да, него ще премери. И това е още в първия ден на създаването, на създанието. А чак на третия ден, Бог е създал фотографите и моделите. Тогава създава мъжа и жената. Да, така е, добре го обясни. Но светлината е основно. Но светлината е основно и аз зато ви предпочитам винаги да имам така колкото може повече контрол, защото тя е която изгражда картинката, която изгражда линията, формата, визията, обема. Да. Коя е най-награждаваната твоя снимка през годините? Само за миналата година, ако не се лъжа, над 30 медала спечели ти. Да, но е най-всъщност най-награждавана за сега. Нарича се гола линия и всъщност е една линия на гола жена, от светлина изградена, от светлина. С червена коса. Да. И това е. Просто с една линия се опитам да кажа всичко с женската красота. Светлина и голо тяло, значи, да. Оценено от журито. А при теб какво обичаш да снимаш? Както каза Генчо, ти организираш и по 200-300 км пътуваш, ама не винаги може самия кадър. Чисто метеорологичните условия, може би, не винаги съвпадат с желанията. Ама, да, ето, нали, това е късмет, де? Всичко е на късмет, както казва Цончо Балканджиев, предполагам запознат и с него. Да. Цончо казва, не обикаляш ли, няма пейзаж. И то, това си е самата истина. А обичаш пейзажна фотография, така ли? Естествено, пейзажа, освен че го снимаш, то го и преживяваш, защото нали, за създаването на една пейзажна фотография, докато изчакваш подходящите природни условия, да речем те наречения син час или златен час, всеки го нарича по различен начин. Син час, златен час. Долу-горе около час преди самата снимка и час след самата снимка. Бил ги определил като едни 2 часа, нали, за пълен релакс, защото просто нито звънят телефони на повечето места, на които отивам да снимам. Най-често горе в планината и там няма покритие на мобилните оператори. Да, тихо е, човек остава със себе си и техниката, освен ако не сте в екип, нали? Когато пък сме няколко човека, то обикновено сме с добри приятели, така на сладка раздумка, далеч от злободневните проблеми и ангажименти. Бих казал така, че се получава добра почивка наистина. Макар, че много рядко излизат читави снимки. Или по-скоро как? Читави кадри. Защото аз буквално имам гигабайт с пейзаж. Но, за съжаление, от гигабайти с пейзаж... Какво е, една-две ще станат? Буквално може да се попаля 10. С не повече от 5 снимки. Да, на които, нали, бих се подписал отзад. Много си критичен, бе, човек. Ами, бюрото все пак е чуждестранно жюри. Чуждестранно, да, все пак, като и са хиляди кадри. Да, явно не, аз естествено не съм ги подавал. Фотограф се знае, да, нали, не съм ги подавал всичките. Но сигурно, ако ги видят много хора, ще кажат, че всичките са добри. Предполагам, не професионалистите. Там е, че... Но вече в жури и участие в салони е ясно. Салоните са, конкурсите са доста тежко. Да, доста тежко, защото на практика имаме подадени
има салони с по 20-30 хиляди снимки подадени. Те, за да са подадени такова количество при ограниченията, които са, да кажем, 4 снимки в категория, означава, че за тях стоят наистина милиони снимки, снимани по цял свят. Сега дигиталната фотография е позволява, нали, да, огромни човек, количества. Да. Съответно, конкуренцията е висока и съответно при такива високи нива изискванията, това кое, какво подаваш, защото в края на краищата имаш и такси, които се плащат, т.е. не така съвсем безболезнено да. Изпращането на едни такива снимки. На практика това означава, че трябва да се прави много, много внимателен подбор, много точно да се анализира една снимка, дали заслужава, дали не заслужава. Всяка снимка може да има качество. Въпросът е да бъдат натрупани много повече качества, много повече да. Може ли, като естетика. Чисто любителска е така хваната от, как да кажа, пътували сте и може. Тя да придобие да има точно този как да кажа? Може. Тези качества, които да бъдат оценени. Съвсем случайно. Да. И това може, но вероятността е сравнително малка. То е на точното място, в точния момент. Да, може да бъде снимано и с не особено добра техника, но все пак има и светлинното въздействие, композиционното. Но там вероятността е малка. Винаги трябва да се търси. Да се търси, да се обикаля. И не случайно, нали, специално за пейзажа, обикалянето на определени локации, избирането на подходящия час за посока на светлината, за интензитет на светлината, за цвят на светлината. То е важно. Ти като каза пейзажна, последно да питам, защото напредваме из времето, казахте, че имате ангажименти. Зима, лято, есен, кое ти е пролет? Кои са сезоните, в които обичаш или за теб няма това значение? И вечер и сутрин. За мен е важно така да се. Всичко само, че да е в подходящия момент. Всичките сезони, нямаш... Да, зимата си е доста контрастен сезон, пролета пък е символизира едно ново начало, едно пробуждане, цветчета, разделиняване, разлистване. Защото зимата малко по-сива, пък другите са ми по-цветни. Но е най-контрастна и най-въздействаща определено зимата като сезон. Но и най-трудно за снимане, защото така ръцете замръзват по апарата и залепват по статива. То добре, че техниката сега, която има е така устойчива на условия или тя има проблем? Тя има проблем. Аз съм имал случай, не, когато, просто батериите не издържат на ниски температури и на практика при някои по-дълги експонации, имал съм случай, батерията свършва по средата на снимката. При няколко минути експонации тя свършва. Вадиш нова батерия. Да, нова батерия. Кадъра вече може да... Луната може да се е преместила малко. И така. Добре, благодаря ви. Успех на изложбата. Ни казахме до 20 февруари. Да. Ще остане подредена в изложбените зали, който желая нека да я посети, да се наслади наистина на фотографско майсторство. Благодарим. И за вас успех ви желая. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.